Да един подарък. Опа! Заповядай. Браво, дядо ти Коледа. Дядо, може да го караш ти това колело? Може да го караш това колело? Ти можеш ли малко да караш колело? Виж тук, бипка, туска, песни. Я да види, ти може да караш колелото, моето момиче. Айде седи, ако трябва да го сменят джудженцата. Сядай бе. Става ли това колело, добре ли? Ето, тук има още един подарък за това послушали ден. Шия! Шия с барбика. Оле, как ще я караме тази шия? Я сега има ли да сложиш да седиш? Седни, ти чакай малко, Вземи напред малко си, помени кремата. точно така се кара. Точно така върви шийничка. Това тук така. Няма да се снимали, ти на шейната, аз на колелото. Хайде да се снимали. Айде седе. Айде няма да се снимали. Хайде се. Ма това ти според много по-много тук. Да бе! Не искаш да дядо Коледа. Айде една снимка с дядо Коледа, де. Седи на шейната, аз съм с колелото. Да, снимай така път. Това ще ме види. Чакай бе, сега. Сега тук, дали има някакви други подаръци? Има ли други подаръци? Има ли някакви други подаръци? Какви са тия подаръци тук? За кой ли са тия подаръци? Я да видим, тук има ли други подаръци? За тати Митко! Къде е тати Митко? Къде е тати Митко? Отиде за пилети. Тук е един подарък да го надеш после от мене. Тук е един подарък за дядо Коледа. Тук какво имаме? Пак за тати Митко един подарък. Той е най-добрият тъпче. Така, тук какво има? Пак за тати Митко има подарък. Какво се гъза, само не мога да пана Митко. Кой, аз ти бе? Така, тук какво има? Чакай, тук да видим какво има. Тук... Къде? Чакай тук да видим, още ще има ли за теб? Тук има... За баба Соня има един подарък. Тук има... Пак за баба Къде има един подарък. Тук има... За тати Митко, да го дадеш на татко ти. Къде е този за пилети? За баба Соня и за дядо Тома. Виж на дядо ти дава. Мерси, дядо Коледа. Какво има? За дядо Тома пак има. Данил, машината ли това? Не. Какво има сега тук вътре? Тук има... За тати Митко. Така. Дядо Коледа много За баба Соня. Мерси, дядо Коледа. За дядо Тома. Заповядай. Така. Има ли още Има ли? За баба Галя. Но твой ти къде се слагила? Къде? Тук пак има за баба Галя. Оле, колко много работи. Тук има от националната лотария. За всички по едно. Който чуете милиона, да ни събрахте и дядо Коледа и той. Мерси. Мерси, дядо Коледко. Да, ето за теб има мама. Мерси, дядо Коледко. Тук има за мама Галя. Оле, Тук какво има? Каса за Леля Тимеги, за бати Зарко. Тя ги няма. Тя ги много подаръци са. Това за баба Соня, вижте. Ето така си кога. Къде е това Митко? И за баба Соня, осъзна се лападя. Оле, мали. Тя като плаче, там имат подаръци. Чакай да видим и баба Соня няма на снимките. Тук, какво ли има сега тук? Вътре има ли? Има ли? Тук пише ли? Правилно, чакай малко, чакай. Виж, дядо Коледа да пита нещо. Чуй, дядо Коледа да пита нещо. Още подаръци май няма. Дядо Коледа, това е много що. Майде подарък съм забравил. Нещо е забравил, виж. Кой съм забравил за Иванка? Сложи го долу на пода, да видиш какво прави. Остави го. Галю, кажи да го остави. И сега как се търкаля. Чакай. Оле, Йоани. Оле, какво е това? Йоанка, какво е? Чакай сега, само за секунда, Мити, тя ще се успокои. И аз сега иди да видиш този големия подарък, да покажеш на кученцето. На кученцето да покажеш големия подарък.
Кученце, я гледай тук какъв подарък ми е донесъл дядо Коледа. А, така иди отзад. Тя ще Дай го го, пусне. мамо, дай, виж. Виждаш там? Виж, това да го сложим вътре в това. Оле, мали, какво е това голямо? Това мотор е. Ей, тук ще го мъжна Това е зарядното му е това. Това е зарядното му, зарядното. Ще се качиш да видим, може ли да го караш това моторче? Ще става ли да Йоан? Ей, хей! Тук даваш газ. Чакай. Запаваме. Айде, оп, дай му газ. Оле, тръгна. Напред. Айде така кара това мотор. Мотор е много хубав. Има ли бипка, Йоана? Никаква не бипка. Сега какво ще кажеш на дядо Коледа, Йоани? Браво! Я играй. Ай, пора си казал, Коледа и да се ходи. Айде, дядо Коледа. Айде, сега да ходим на други такова. Айде. Добре. Айде. Браво! Няма, ето в кухнята или в коридора да докараш най-добре този мотор. Тя сега ще бъде. Браво, не можеш. Не. Супер готино. Айде, днеска на двора с мотор. Да, сега ще излетям горе. Да. Чакай ме, заклещи се, любов моя. Заклещи се, много неща. Тя пескайки по нивото и мотора и чукайка в една в един так. Много, много готино е. Хубаво стана. Чакай, по мезане, чакай. Назад. Чакай. Айде. Пак напред. Тракни копчето напред. Виж къде е копчето, където са напред, назад се върне. Айде, сега си педалчето пак. Натискай. Браво! Браво, Иванче, точно така се караме. Какво стана, бе, тати? Дядо Коледа Да ли не дошъл? снимаш, Гали, да пречи. Чуй, бе, дядо Коледа ли дойде? Какво стана? Кажи на тати. Гуфи, добре. И какво, донесли ли ти подаръци? Браво! Хайде сега, как си прави декората като комисията? Някога на двора се върши на ляво надясно. Той има още подаръци тук, ли? Чакай. Да, и трите големи кити. И аз искам да снимам. Голяма усмивка. Ама детка да се зъбиш. Една хубава усмивка, може ли? Хубава, може ли? Погледни ме. Как прави каката на рекламата? Браво. Добре, стана супер. Така. Цял магазин направи. Цял магазин направи. аз си ме тук. Седни сега на шийната. Йоани, седни на шийната. Чакай да видя там. Файно да рече там от ъгъла. Назад, да залепиш за печка. Аз сам гледам, лекнеш дупето на печката. Айде, надявам се, че вие сте направили снимките. Ето ти билети от лотарията да си ги търкаш. Ами,